Здравейте, хора! Днеска сме на... Чакай, на какво бехме? На сватба. В момента съм в ресторанта. Чакайте само да... Всъщност иска да се такова... Окей. Не мога. Вече вижте колко е яко в ресторанта. Всичко живо отвънка, няма никой човек, само че където иска да се завътре. Така. Как мириш? Той мисля, че няма да се види на камерата. Видиш. Чакай така. Така. Види се на камерата малко. Вижда се! Тук има каминка. Мога да ви раздада. Там е бара. Бара е така. И просто е божествено. Ние тук сме идвали един път в този ресторант. Тук надина съм. Вие не го виждате. Така. Ние сме на 9-та маса. Какво? Не, аз нямам клип и не мога. Ние сме на 9-та маса. Чакайте, че тук е един. На 9-та маса сме. 9. Не ви лъжа, на 9-та маса сме. Ако ви лъжах, ви лъжа. Само сега не ви лъжа. Чакайте, че тук има петно, те нарочно си го сложили там хората, за да не се види петното. Тук се. Тук е видно. Ето тук се будат булката и моята зелеча. Мога да ви кажа кой ще се жени. Ще се женат... Ще се женат Гери и... Не, няма се, вие го познавате. Може някой да го познава, обаче аз го познавам. Никола ми сложи грим. Лъска малко. Лъска кафе. Не знам колко се вижда, защото не мога да вижда. Ето, така. Натам има хубави украски с столове пак. Вижте, харесвате ли ми прическата? Вижте. Вие може да видите моето видео. Може да сте видео на видеото. Опа, то се вижда. Вижте. Колко ми е красива. И тук е прическа. Така винаги съм си мечтала тук да ми е пътеката. Само че никога не е ставало. И ето. Не си слагах червило, защото ще го изям. Ще го кача на другия ден, като мине сватбата, това видео сигурно, или на този ден, ако имам време. И ако имам време, ще го кача. След вънка на музиката. Сега ще ходя да ви покажа езерчето. Езерчето е много сладко и яко. Аз снимам видеоклип, кажи здравей. Здравей! Така. Това беше една леличка. Не я познавам, аз обаче ще ме познавам мен. Вижте колко яко е езерче. Ресторанта е точно до езерчето. Много е сладко. Много е сладко. Не знам дали видяхте. Ама аз видях. Мамо и ти? Вили снимам клип. Не ме снимаш толкова. Ти дори не се видя. Не е в YouTube. Вода ще им върви. Хора, казаха ми, че в ресторанта не се снима. Аз как се промъхна с камерата.
Ще се разхожда. Така. И тук се скарната Ванеса пристига! Почва да вали. Къде изчезна никой? Трябва да питам Бабо Чече, къде е Бабо Чече? Бабо Чече! Хора питах. Спрях камерата, защото нали питам, че да читам някой. Мале хора много вали. Там някой много... Там някой ще се събрали. Вижте. Мале, чакай да не ми капне. Ванеса! Дай пет. Кажи здравей в клипа. Здравейте! Ела вътре. Хора, се спирам видеото. Абонирайте се на Плейко. Спирайте се на Плейко, че Джуди. Видеото. И чао от мен!